Хей, знаете ли какво са въпросителните местоимения? Въпросителни местоимения? Били, ти чувал ли си за нещо такова? Не, изобщо не съм. Какво е това, Ян? Това са местоимения, с които задаваме въпроси. Такива са who, what, which и whose. О, това ли са те? А как ги използваме в изречения? Добре, хайде да речем, че искаме да попитаме за някой човек. Ще използваме въпросителното местоимение who. Who is going to the party? Кой ще ходи на партито? Или who can help me with the bags? Кой може да ми помогне с чантите? О, разбирам. Били, ами ти, имаш ли някакви въпроси? Да, сякаш и аз разбрах. Но искам да попитам и за предмети. Какво използваме при тях? Добър въпрос, Били. Когато говорим за предмети или като цяло за съществителни имена, имаме избор от няколко въпросителни местоимения според това, което искаме да кажем. Например, what се използва в случаи като What is your favorite color? Какъв е любимият ти цвят? Или What is that on the table? Какво е онова на масата? Другото местоимение е which. Which се използва, когато питаме за едно нещо от няколко възможни. Which color do you like more? Red or blue? Кой цвят предпочиташ повече? Червеното или синьото? И накрая имаме whose, което се използва за притежание. Whose car is this? Чия е тази кола? Роузи. Много е интересно, нали? Значи това са местоименията, които използваме само с предмети? Почти позна, Били. Да, вярно е, че what, which и whose се използват за предмети, но which и whose могат да се употребяват и при хора. Which of these children is your daughter? Кое от тези деца е твоята дъщеря? Или, ако обърнем ситуацията наобратно, whose daughter is this? Чия е тази дъщеря? Или на кого е тази дъщеря? Всичко разбрах. Били, а ти? Да. Дайте ми само 2 минути да помисля. Били, защо не изгледаш урока още веднъж? Ами, май ще трябва. Не се притеснявай, Били. Въпросителните местоимения може да се бъркат в началото, но с практиката бързо ще започнеш да ги използваш правилно. А за повече информация винаги можеш да посетиш нашия уебсайт. Благодаря, Ян. Захващам се с ученето. За нищо. Благодаря и на двама ви за часа. Хубав и усмихнат ден. Чао! Чао!